Хей, hey, здравейте, мили приятели! LSDK е тук с Цивилизация 5, Brave New World, Венеция, Енрико Дандоло, разбира се, и много-много тежка игра. Много-много тежка игра. Опитваме се да съхраним единиците, които имаме, но е доста трудно. Този ме вълнува, дали може да стреля тук. Може. Нека поне малко да ги вземем. Карваш трибучети, катапулти. Взимаме ти тебе. Не, с това стреляхме предния път. Унищожи го. Трябва да го унищожим този, за да ни прецака стрелеца. Така. И за сега стоиш тука. Това катапулта. Стрелци. Мечоносци двама. Направи го това тука. Добре. О! Ти да видиш. Ти да видиш. Как съм ги надсвяткал. Тогава ти ще дойдеш. Ти ще умреш тука. Че не ми се иска. Добре, стой там за сега. Дано някой не дойде. Кой е кросбоумът, бе? Ей! Сигурен бях, че така ще стане. Нямам пари да си купя нов кросбоумът. Това мога да го апгрейдна. Ти искам да дойдеш тука. После ще дойдеш тука и ще стреляш. Първо мечоносците ще влезнат навътре. Добре. Само то трябва да се изликува възможно най-бързо. Ела тука. А. Нямаш повече ход. Да, ти. Почиваш. Следваш ход. Кой го стреля? Не мога да разбера. Требучет има сигурно. Ела тука и се лекувай. Там. Ти. Искам да дойдеш тук. И почиваш тука. И искам да дойдеш тука. И да дойдеш тука, защото се лекувате много по-бързо. Ти какво ще ми предложиш? Нека да изкараме пазара за сега. И малко парички да добавим. Ти за сега стоиш тук. Добре, я да видим сега какво ще стане. Ето го трибучета. Лодки ме наобиколиха. И също искам да се лекуваш. И вие, всъщност, гледай колко трибучета има само. Не е хълм. Стреляй. Така, ти идваш тук. И стигаш ли го? Не го стигаш. Почиваш за сега. Ти почиваш. Добре. Я да видим, ти ще успееш ли да удариш някой.
Не. Атакувай. И... стреляш. Тета панари. Ти... можеш ли да стреляш? Да, можеш, разбира се. И ме съмнява да стигнеш до тук. Значи ти почиваш за сега. Ти почиваш за сега. Тя ще дойдат насам. Стреляй, унищожи тая лодка. И ти унищожи тая лодка. Ти стреляш пак. Добре. И няма да го стигнеш. То се заздравява през това време, остави другото. И е на последно място, ей! Къде си тръгнал, бе, нещастник? Така, вие сте си еф тук. Лекувате. Тук. Той требоче, че трябва да го махнем. Не, не може. Трябва ще ги контузим. Да. Вие искам да дойдете ето тук. Те избягаха. Добре. Вие ще може ли да ги стигнете? Би трябвало, там е хълм. Да. Лене е само един хълм. Кой свордсмен? Тези ли? Вие... чакайте тука. Вие искам да дойдете тук. Движим зад катапултите и атакуваме вече. Атакуваме. Вие сте готови. Тая лодка да я потопим. Атакувай. Не, то нищо не може да направи. Така. Така. Ще се размените малко. И какво изкара? Пазара. Добре. Нека да повишим културата. Това знанието, аз пък култура. Не, те са много силни, бе, самураите, бе. Почиваш. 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 Трябва да разкара тези самураи от тук, за да мога аз да направя нещо. Атакувай. И промоция. Параш, разбира се. И... а,
Идеално. Здрави ли го? Супер. Така. И това тука. Ти за сега стоиш тук. Тая гора е много тегава. Много е тегава тая гора. Докато стигне, той ще ми прибие. Затова имам двама мечоносеца. Просто е какво има той вътре. Да, за сега почиваш. Насякъде гора, ей! Това от тази страна ще тръгнеш ти да стреляш. Лордсмен. Добре. Ти ще дойдеш насам. Следващия ход ще застанеш тука. Последващия се разпъни. Не е много време. Много кофти място, обаче искам тая куприна. Куприната искам. Значи ако ги бях оставил тука, щеше да е по-добрия вариант. Купувай се. И е F. За да им е трудно да ме нападнат. Много ще им е трудно да ме нападнат. Давай. Ето изчезнаха. Бяха, че тук има приятели. Така. Оу, политика. Това е задължително. Това е задължително. Някой друг съюзник мога ли да си направя? Я да видим повече наука ще има така. Братислава ще ми дадат култура, а вие ще ми дадете щастие меркантилните. Да. Колко е това? 34. 59. Добре, и със следващия още два хода и ще си купя от тях каквото ми трябва. Така. Хайде да изчакаме още един ход. Хайде, иначе нищо не мога да направя. Ей, да. Може да стреляте, бе. Трибучета трябва да го унищожим първо. Как се закучиха нещата? Къде е близко? Къде е близко? По-американец какъв е тук? Пуф по главата. Я да ви им оцеляли. Трябва да е оцелял наполовина. Ти по моите ли стреляш, бе? Гъс нещастен. Не. Значи ти ще стреляш. Може ти да се оздравяваш. Сега ти стоиш и чакаш. Тея самурай са ми много опасни. Ей! Само Swordsman извади това. Чакаш. Така. Ще го изчакаме да видим какво ще направи с този град и ще му го вземем. Така. Ти няма да го стигнеш, така че стоиш и чакаш. Ти няма да го стигнеш, седиш и чакаш. Добре. Ей, още самурай дойдоха. Добре. Парички получих. Я веднага да си купим кои бяха.
силните. То не са ми съюзници, бе. Колко? Кои са те? Кои бяха? Генова? Къде сте? Обикновено изписва колко трябва. Работата стана много напечена. Давайте тук. Вие. Стреляте по тея, защото са най-близко. Вие сега сидите. Сидите. Може би те трябва да ги сложа тук на хълма, за да имат по-добра видимост. Който излезе от тук да бъде обстрелян. Така, бараж за трети път. Стреляй. Така. Вие стреляте. Те няма смисъл да ги пипам. Ясно е, че не става. Типа кой си, Наполеончо? Я видим какво мога да изтъргуваме с тебе. Това ще ми даде щастие. Това дали ще стане на 8? Би трябвало да стане на 8. Не бе, нещата. Добре. Така ми харесва. Правим цитрусите. Не. Айде, чао. Търговските ми пътища рязко намаляха. Там, вие, елате насам. Той ще бъде атакуван и то болезнено. Той построи университета. Двама работника се появява. Това не ме вълнува. Оксфордския университет. Няма как да го пропусна. 12 хода, аз от 12 хода ме съмнява да го превзема. Караваната. Айде насам, към Сидни. А не! Ти ще стреляш. Стреляй. Ооо! Добре. Приемаме. Абе, добре. Айде, къш. Наполеон само един остана да открием. И ако го открия... Това е с най-много технологии. Ела насам. Лекувай се. Worker. Автоматизираме го. Трябва да нападнем вече. Тая работа така не става. Значи. Трябва да ми поне... Още един...
Мечоносец ми трябва. Но аз не мога да си го позволя. Така, лекувай се за сега. Астрономията ще е готова след 3 хода. Какво стана? Сидни. Сидни. Дали да не го излекувам? Добре, това е важно, защото пак ще се лекуват. Така. И до там не стигаш. Ти, а ти не. А всъщност те преместя тука. Разпъна. И така ще атакуваш и ти следващия ход. Вече си има нужда. Добре. Появиха се супер много геройчета тука. Я ще влезна в ренесансовата епоха следващия ход. Самураите са ми по-важни. Така, заминаваш си млад и зелен. Опа, грешка. Добре, вече имаме доста сериозен обхват. Дойда тука. Ще стреляме по града. Ти от тука ще стреляш по града. И не знам откъде ще стреляш по града. Не, те не ги пипаме за сега. Той е така. Айде ви да се освободите малко. Добре. Някой им взе... ренесансовата епоха. Да. Е, сега ще ги нападне. Опа, ви трябва да се лекувате. Няма значение. Вие ще се лекувате така или иначе. Да видим сега на къде ще продължим. Аз чува дали да ни вземем тези приятели, въпреки че това не ми трябва. Трибучета е добър вариант. Нека да вземем трибучета. Уж та игра отиде по дяволите. Заради някаква тъпа война. Давай напред. А те са напълно излекувани. Така. Важното е те да загинат, млади и зелени. Той е тук за сега. Колко хода имаме още? 6. Нека то да изчезне. Да. Добре. 20 защита направо. Кога направи тази защита, бе, нещастник? Да. Не. Почивайте. Махай се оттам. А, така. Добре. Ева насам. Следващия ход. Ти мърдаш насам.
ти мърдаш насам. Ти мърдаш насам. Ти мърдаш насам и ти насам. Добре, така го правим. Ако някой не ни го не изненада. Яни, може ли? Добре. Така. Давай. Давай. А ти си намочурище и затова. Куваш. Така. Ей, ти трябваше тука, не там бе. Ела тук. Има някакво значение. Нека видим сега какво ще стане. О! Как ме убивай? Не. Тъпата гора. Да, ти. Ела тук. Ти. Ела тук. Ти. Стрелей по тези тапанари. Ти. Стрелей по тези тапанари. Може би ще се наложи да се върнем. Ела тук. Не трябваше да го местя катапулта. Сега ще ми го вземат катапулта. Добре. Щом даваш пари. Добре. И. Така. Не. Почиваш. Почиваш. Ти ако атакуваш, не. Парички имаме. Нека да си поръчаме нов катапулт. Сега няма ми стигнат за малко, нали? Добре. Продължаваме напред смело. Куваш тези. Което е странно. О, откраднал съм наука. Физиката е добър вариант. И навигацията. Навигацията е, защото е най-сложна. Хайде навигацията. О, ес! Така, навигация. Трябваше да си купя кораб от тука и да го изпратя и да го бомбандирам яко. Това беше груба грешка от моя страна, че си купих катапулт, а не кораб. Така. А? Добре, вие стреляйте по те тогава. Ела тука. Чакаш, чакаш. Choose production. Я да видим какво ще поръчаме. Някой голям кораб, викам аз. А, някой го е построил ли? То така, бе. А, завършил съм го. Добре, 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 добре. Това е много хубаво. Я да видим хубави кораби. Една фрегата ще си вземем. Мога ли да се поръчам? Тя ще е много скъпа, няма да е 250 парички със сигурност. Оооо, шет. Дано искам търговец. Добре. Те се убиха, което беше хубаво. Еее. Профит. Да, вие. Тука. Вие. Тука.
И... Това тука. А ти още не мога да се разпъниш. Да, ти искам... Ти ще малко религия да въведеш, ето тука. Ти защо избяга, бе? Може би аз съм го мръднал по погрешка. Това тук. А, аз не го съм мръднал. Аха. Добре. Да. То си замина. То беше ясно, че така ще стане. А, ти искам да се върнеш тук. И искам да се разпъниш. Стреляш. А, ти искам да дойдеш тук. Сега ви почивате. Я попей. А, не, не, не. Пейм. Евалата. Я да видим тези брати слава какви са. Шет. То. Как стана? Двадесет и три, петнадесет е 38. Не, не съм. Кой се разбучал така, бе? Ей! А. Абе! Ти са тея катапулти, дето имам на един изстрел, бе? Не трябва ли в момента аз да направя нещо? Цитрус. Добре, ще ги приемем цитрусите. Злато. Трябва ми това желязо. Трябва ми това желязо. Опа. А, Франция. Добре. Франция. Много малко ще му взема, бе. Ей, направо се вбесявам. И никой от съюзниците не ми помага. А, някой друг, който мога да му взема религията. Ела тук. Да видим за какво става. Сега ще ми атакуват тези. Добре, приемам. Приемам. Носците ми. Не. Това е обречена кауза. Не ти, бе. Талана съм. И... Талана съм. Талана съм. Слава ми е войската за този малък град. Те ми чуносите заминаха. Колко желязо имам само, а? На два хода. Това тука. И ела тука. И ела тук.
Тук, мили приятели, ще трябва да приключим с този епизод. Работата стана много дебела. Много дебела. Нямам си на идея как ще продължа. Никаква идея нямам. Така, коментирайте Facebook, YouTube, Twitter и ще се видим отново следващия път. Мерси за гледането.